Добър вечер на всички. Обикновено на предходните събрания започвам с други думи, само че сега сме в Храбърско и това, че сте толкова много хора тук, ме кара да съм горд от това, че моите корени са от това село и искам да ви благодаря, просто да се преклоня пред вашата отговорност. Искам да благодаря и на Сдружението на тези хора, млади и не чак толкова млади, но млади по дух. За това, че отделят от времето си, от енергията си, от живота си, за да могат да ни запознаят абсолютно всички с това зло, което ни предстои и което е чука на вратата ни. Защото не се съмняйте, че тази компания разполага с огромни финансови ресурси, които ще използва срещу нас. Но само когато абсолютно всички заедно се изправиме ние срещу нея, само тогава ще успеем да я преборим. Защо референдума? Много хора се питат, защо точно референдум? Това е единственият вариант и начин, по който всички ние да може да изкажем мнението си и то да бъде задължително за определени институции. Когато излезнем, аз както виждам колко сме днеска в Храбърско може би ще стигне и 99% активността на референдума, това има определен ефект. Ефект върху инвеститора, който когато види, че 8-10 хиляди човека са излезнали срещу него, той няма да хвърля пари на празно, е така да се бори срещу тях, защото знае, че утре, предполагам, че всички сме съгласни, че ще сме пред багерите, машините и с всички лостове ще ги спрем. Също така и този референдум ще е един сигнал за всички институции, които са позволили да се стигне тук. Министри, министерски съвети, министри, председатели и така нататък, всички отговорни. За това мината да е там. Всички могат да видят. Там ще бъде мината. Когато гласуваме на референдума, трябва да знаем точно как да го направим. Не се съмняйте, че между нас ще има хора, които ще бъдат клинени като провокатори, които ще се опитат да ни объркат. И тук идва нашата отговорност. Всеки един от нас сме отговорни не за нас. Ние всъщност тук не сме пряко за нас. Ние сме за децата ни и за бъдещите поколения, защото това нещо ще ни тормози в следващите десетки години. Може би 50, 60, 70 години, ако позволим да се случи. Но аз смятам, че виждайки колко хора сме тук, че няма да го позволим. И мисля, че и вие сте на това мнение. Отговорността е на всички. Да запознаеме нашите приятели, нашите роднини, да ги ангажираме. Всеки един от нас да стигне до повече хора, за да може да са правилно запознати и да знаят какви действия предстоят. Няма да ви отекчавам повече. Ще кажа само нещо, което се случи преди 2 дни. И то е свързано с отговорността. Баба ми, която познавате, може би повечето, които са тук, се наложи да отиде до поликлиниката в Божурище на преглед. Тръгвайки, жената си взима от листовките, които са тук между нас, и ги дава на всеки срещнат и почва да обяснява. Да знаеш, тук ще се прави референдум, трябва да сме отговорни, трябва да гласуваме. Ето това ни трябва. Трябва всеки един от нас да говори сред хората какво и как трябва да се случи. И само така ще успеем. Има различни методи, аз съм го казал и на предишните събрания. След референдума, ако се наложи, ще си направим палатков лагер на местата, където са сондажите, ще се сменяме. Има села в България, които по този начин 1 година са седяли на палатков лагер, но не са допуснали отровата да ги застрашава. Така че от наша страна, като общински съвет, като общинска администрация, като сдружение, ще направим всичко възможно и с ваша помощ да се пребориме с това нещо. Не трябва да позволяваме да ни казват, те са си го решили. Щом са си го решили, ще стане. Не, няма да стане. Благодаря ви.